Под звездите източни съм се родила, в страна прекрасна и далечна. А съдбата странна участ ми е отредила. Името ми да се помни вечно. И докато слънце грее над земята, гласът ми, както птицата крилата, да лети над снежни върхове, пустини, цветни долини, морета сини. И като вятър тихо, тихо да нашепва приказки като живота стари. С прости думи истината да прославя. На доброто път сред хората да стори. Неспокоен си, Шахрияр. Възхищавам ти се, Шехерзада. С тази пурпурна, спусната до земята наметка ми приличаш на огнения залез, който току-що отплува зад хребета на запад. И отнесе със себе си още един ден от живота ни. Денят ни беше пълен и красив. И затова не бива да съжаляваме за него, Шехерзада. Така е, Шахрияр. Но в живота на човека не всички дни са хубави. И той трябва да живее така, че пълните да останат, да стигнат до края на живота му. Но това зависи не само от него, а и от късмета му. Като каза късмет и като погледнах изплувалата вече луна, се сетих за една много, много стара приказка, Шахрияр. Приказката за Маруф обущарят. Нея ще ти разкажа. Живял някога в Кайро един обущар. Името му било Маруф, а жена му се казвала Фатима, но всички й викали Плашилото, защото била по-зла и от дявол. Маруф бил беден, на двете си ръце разчитал само. По цял ден стари обувки кърпел и каквото припечелил, всичко на жена си давал. Мислила ли съм някога, че в такава мизерия ще живея? Няма какво да облека. Фатима, ако другите жени имаха твоите дрехи... Махни, негоднико. Това не са дрехи, а парцали. Дрипи. Не ми стига това, ми и гладна ме държиш. Не ми ли донесеш тая вечер палачинки с пчелен мед, мислим. Но помогне ли ми Аллах да изкарам парите за тях, ще ти донеса, жено. Ще ти помогне или не, да не се връщаш у дома без палачинки с мед. Върнеш ли се без тях, ще ти направя деня черен, колкото е бил черен късметът ти, когато си ме взял за жена. Не викай, жено, не викай, ще ти донеса. Отивам да отворя дюкяна. Късмета е черен тогава, когато простете ума, на глупостта съюзник става. Но късмета е като птица, тихо долита, лесно отлита. Нека живеем с надежда, че някъде скрите по пътя ни, някъде скрите
Щом не съм мислил, като взимах Фатима за жена, тъй ми се пада. Дано само успея да припечеля някой друг динар, та да й купя проклетите палачинки. Как си, Маруф? Минавах покрай дюкяна ти, те рекох да се отбия, да видя как си. Добре ли си? За добре и дума не може да става, приятелю. Денят вече преваля, а никой не е дошъл поне чифт обувки да ми остави за кърпене. Пък жена ми иска да й занеса палачинки с мед. Справо се страхуваш, Маруф. Познавам жена ти. Сприхава и зла, същинска змия усойница. Но аз ще ти помогна. Ето, вземи тези пари и купи на жена си палачинки. Ти си честен човек и спечелиш ли, ще ми ги върнеш. Няма всичките ти дни да са лоши като този? Цял живот ще помня добрината ти, приятелю. А сега да вървя. По-скоро да й занеса палачинките. С Богом, приятелю! Ето те и тебе най-сетне. Донесе ли ми сладки палачинки? Донесох ти, жена. На, вземи, хъпни си. Сладки са наистина. Нали? Но те не са с мед, са с петмес. С петмес са, жено. Петмес ли? Как смееш да ми носиш палачинки с петмес, като каза, че ги иска с мед? Сладкарят нямаше мед и каза, че с петмес били къде по-хубави. Сладкарят ли? Не ме интересува какво е казал сладкарят. Ти мен ще слушаш негоднико. Сега ще те науча как... Пусни ме, жено! Остави жена! Не. Сладкаря! О, сърце нямаш ли, жено? Преби ме. Аз с тебе! Оле-ле! Добри хора! Помогнете ми, мъж ми ме преби! Ама обратното беше, защо викаш? Как я пита, срам нямаш ли, Маруф? Да я пребиеш ли искаш? Повярвайте, добри хора, не аз тя вдигна ръжена. Чувате ли как не ги разправя аз, дето съм толкова слаба и беззащитна, аз него запил. На нищо не прилича и лъже отгоре на всичко. Добрата жена, живее ли се с такъв мъж? Се маха, да хваща света, очите ми не искат да го виждат повече. Ах, какво да правя, всичко мен ме дразни. Чужда радост и добри дела, дреболи даже разни, тъват като в блато, отдалече, що ме видят. Ах, какво да правя, какво да правя, Но не всички хора познавали злия нрав на Фатима Шахрияр. Затова повярвали на думите й и прогонили Маруф от бащината му къща. Било късна нощ, когато бедният обущар напуснал Кайро. Никой не знаел до кога щял да върви по смълчания път, ако в този миг не се бил изсипал от небето студен проливен дъжд. Озърнал се Маруф, гледа, няма къде да се подслони. И тъкмо когато се канел да продължи пътя си под дъжда, съзрял пукнатина в една скала, встрани от пътя. Завтекал се Маруф и се проврял през нея. Каква огромна пещера! Сводовете й се издигат високо над мене и с такива изящни извивки, сякаш майстор. Изкусен майстор ги е правил. Но е студено. Дали да не запаля огън? Я колко съчки е довял вятърът. Как хубаво се разгоря. Ако можех сега и късмета си да срещна...
И без той рядко, тъй рядко. Ти ли си човеко? Толкова си древен в сравнение с мен, че едвам те съзрях. Какво искаш? Аз ли? Разбуди ме, пък и пита на той отгоре. Кой си? Къде си? Правя щастливи хората, аз неведнъж. Безплътен, незрим, като вятър свободен, но и с характер всички знаят особен. Страшно съм силен и безпределно могъщ. Защо си дошъл, ей ти, древничък мъж? Защо съм дошъл? По чужда, не по своя воля попаднах тук. Пък аз помислих, че мен търсиш. Аллах ми е свидетел, дори не съм се надявал да те среща. Но щом ти сам се изпречи на пътя ми, трябва да съм луд, ако не те помоля да ме отървеш от жена ми. Вярно, днес ме изгони, но утре, като види, че няма кой да й угажда за всичко и няма кого да тормози, пак ще се сети за мене и ще ми открие където и да съм. Що ме тъй, качвай се на зърбари. Ще те отведа в страна, където жена ти няма да може да намери път към тебе. Утрената мъгла не се бе вдигнала още, когато се издигнахме. Сега наближава часа на вечерната молитва, а ние все още летим. Ей, онази скалиста сланина, виждаш ли? На върха и ще казна. Там ще те оставя. Но върхът и облаците стига. Слизай! Дойде време да се разделите. От тук нататък всичко от теб самия зависи. Ако искаш да умреш от глад или дивите зверове да те разкъсат, остани си тук. А ако искаш да живееш, спусни се по скалните сипеи. Долу ще видиш един прекрасен град, богат и гостоприемен. С Богом, човеко! Помисли добре, кое от двете ще сториш. Няма какво да мисля, а веднага, още сега ще се спусна по сипия надолу. Хич не ми се мре, обратно, живее ми се, много ми се живее. С късмет, без късмет, все едно, на всеки живот е мил. Горчиви и сладки са нашите дни, това още стар мъдрец е открил. Когато сладък е деня, любовай му се дълго ти, на глътки бавно го изпи, взел силата му полети. Горчив ако ли е деня, с лице открито го срещни, до дъно болката изпи, ах прости и не го помни. С късмет, без късмет, все едно, на всеки живот е мил. Горчиви и сладки
Кратки са нашите дни, това още стар мъдрец е открил. Да не вярваш на очите си. Какви високи и здрави стени опасват града. Къщите богати и просторни. А пък дворците до небето чак се издигат. Покривите им блестят като слънце, сигурно са позлатени. Но защо всички мен гледат? Верно, като се спусках по сипеите, дрехите ми съвсем се изпокъсаха. Ръцете и краката ми се ожулиха, но и аз съм човек като тях. Хей, хора! Човек не сте ли виждали? Човек като вас. Чужденец ли си? Чужденец съм. Но какво от това? От коя страна? От кой град идваш? От Кайро. Града на щастието. Изглежда отдавна си излязал оттам. Отдавна. Преди ден и половина тръгнах. Хора, елате и погледнете този човек. Чуйте какво говори. Твърди, че бил тръгнал от Кайро преди ден и половина. Чакайте, той не е съмъсил. Ами да, от нашия град до Кайро се пътува цяла година. Вие не сте с ума си, не аз. Това, което ви казвам, е самата истина. Ето, погледнете, че хлябът, който носи от Кайро, е още пресен. Хлябът наистина е от Кайро. Ние не месим такъв. И е пресен? Вижте, пресен е. Хора, не ви ли е срам да се трупате около този чужденец? Ела, братко. Не им обръщай внимание и не им се сърди. Прости хора са те. Върви си по пътя, търговеца. Аз при простите ще остана. Ама ти какво? Обиди си, че ги нарекох прости ли? Вярно, всички еднакви се раждаме, но дали ще бъдем начетени или глупави и прости, зависи от нас самите. Но ти не бъркай бедността с простотата. Ето, ти си беден, но не си прост. Що ми в тия овехтели дрехи, дето съм облякал, позначи съм търговец. Аз не гледам дрехите, а лицето. То казва всичко. А ти защо си се облякал като бедняк? Защо ли? Умният като тебе ще ме познае и умна приказка ще ми каже. А простият, от него истината ще чуе. И едното и другото ще ми бъдат от полза. Но между умните приказките или не започват, или не свършват. А щом между нас започнаха, ела у дома. Бъди ми гост, уважаван и желан. И търговецът повел със себе си Маруф. Стигнали една голяма и богато украсена къща. Там той го поканил в пишна по своята наредба зала и дал заповед на робите си. Те отворили една ракла и извадили от нея дрехи, които прилягали на търговец, притежаващ най-малко 1000 турби с злато. После наредил да облекат Маруф и тъй като обущарят бил строен и с хубаво лице, с новите дрехи заприличал изведнъж на богат, пребогат търговец. Веднага след това стопанинът заръчал на слугите си да поднесат обед, а след като двамата се нахранили и пинали, търговецът казал на своя гост: Хората говореха, но аз не чух. Откъде идваш, приятелю? От Кайро. Там съм роден. Тъй ли? И аз съм родом от Кайро. Аз съм от Червената улица. Тъй ли? А познаваш ли Зорейк, аптекаря? Как да не го познавам? Беше ми съсед. Как е? Добре ли е той? Добре е. Имаше 3 сина. Най-големия стана учен. Сега раздава знанията си на децата в града. Пък средния стана аптекар и като се ожени, наследи аптеката на баща си. И двамата добре се грижат за него. Само най-малкият, Кашиф, се запиля на някъде. Никой нищо не знае за него. А беше най-добрият ми другар. Играехме заедно, но след една лудория и пердаха, който изядат баща си, сякаш в дън земя потъна. Маруф, ти ли си това, Маруф? Че
Аз съм Маруф, е вярно. Но ти откъде ме знаеш? Ами аз съм Кашиф. Другарят ти от детинство. Кашиф? Не мога да те позная. Толкова години минаха от тогава. На 7 години бяхме, когато постъпих така лекомислено и тръгнах от страна в страна и от град в град, докато най-сетне пристигнах в този Ихтиян ел Хотан. Хареса ми. А и хората тук са добри. Помогнаха ми и ето, сега съм сред най-богатите търговци в града. Хубаво е да чуеш, че приятелят ти е жив и здрав и богат. Но още по-хубаво е, че си го срещнал отново. Това е късмет, братко. Разбрал Маруф, че макар и да се разделил с късмета, той още не го е напуснал. Зарадвал се и разказал на приятеля си и за това как жена му го тормозила и за това как попаднал в Ихтиян ел Хотан. За всичко му разказал. Много си патил и много си преживял, Маруф. Аз съм ти приятел. И за тебе добро, само добро ще сторя. Чуй и запомни какво трябва да направиш, за да станеш и ти богат като мене. Ето, вземи тези 1000 динара. На двора има едно оседлано магаре. Яхни го и вземи със себе си роба, дето дреме на сянка до него. Робът и магарето ще те отведат на пазара. Не мога да се досетя. Какво си намислил, Кашиф? Слушай, а не питай. Аз ще тръгна преди тебе и когато ти дойдеш, аз вече ще бъда на пазари и... Видя ли те? Ще стана. Ще ти целуна ръка и ще се държа с тебе като с голям господар. А попитам ли те за някаква стока и колко имаш от нея, ти казвай много, много. Поиска ли ти просек милостиня? Подай му нещо. Така хората ще повярват, че си богат и щедър. Накрая ще поканя всички търговци в твоя чест у дома си на гости, за да ги опознаеш и тъй по-лесно да започнеш търговия с тях. Това е всичко, приятелю. Аз тръгвам, а ти направиш ли това, което те научих, ще станеш много богат. Много богат, Маруф. Да повярвам ли? Как от беден ставаш богат и кисията си празна, вместо да изхвърлиш с парици кръги златни, лека по лека започваш отново да пълниш. Как от малък ставаш голям и почитан и обичан от всички човек. Всичко е лесно, но май само на думи. И пак е чудесно, те повдигат духа ми. Как от беден ставаш богат, как от малък ставаш голям, как от беден ставаш богат, как от малък ставаш голям. Приказката ти завърши тъкмо, когато пропяха петлите Шехерезада. Аз съм доволен. Тя потвърди думите ми, че късмет е нужен на човека. Това не е цялата приказка, Шахрияр. Имай търпение до следния изгрев. Тогава ще чуеш и края на приказката за Маруф обущаря.